Той кажете. Готови сме. Да. Не сте коментирали новия стар служебен премиер Главчев. Какво очаквате от него? Казахте, че препоръчвате смяната на Стоянов, ябълката на раздора. Как ще коментира ГЕРБ тази ситуация? Гледай сега. Тази ситуация по никакъв начин не променя тази ситуация. И вече това е четвърта година. И докато въпросите са кой служебен премиер, кой служебен министър, не че не е важно, но това е тотална безотговорност на политическите партии. И ако съм тука и обикаляме сега с Нанков, ето примерно в Свищов, в Търново, три теми, с които търся споделена отговорност след изборите от политическите партии. Една по една ще ги наредиме. Първо, безводието. Какво може да се случи с системата Дунав, 136 км, Разград, Търговище, Шумен, Нови пазар? Какво може да се случи с водоснабдяването по свищовските села, Ловеч, Плевен, Севлиево, Габрово, тука Родозем? Но днес сме се занимали с това. Второто, ако ние тези пари, които ставих над половин милиард за водоснабдителни системи, за напояване, не се задейства мигновено план, до година хората ще почнат да спрат да съдат Царевица, Посеви, които изискват много вода. Това е лошо за животновътството, лошо за всички. Това е второ римско. Трето, ето вирус е бял. Сега ще мина да видя за 4 години напредък. Барбалак ли върбалак, метък по каза, били страшен напредък 7 км. Който колега от политическите партии иска, само тук са три точки за споделена отговорност. Това ще правя. Иначе, дали е Горица, дали е Кики, Ники, Гълъб, на стената в Министерски съвет, сигурно места няма повече за портрети на премиер. Изпълниха се. На време бяхме няколко. И всичко това блокира администрацията. Убеден съм, че сутрин се събират, пият кафе и не вършат никаква работа. Не, че не могат, не, че не искат. Чакат да видят дали ще останат. Чакат да видят нов, стар министър. А той стар вече на 2 месеца, 3 месеца министър. Аз съм бил в МВР дълги години. Бил съм на най-високия професионален пост. В момента, в който това са ветропоказателите на държавата. Щом му сета за смяна, почват се оглеждат кой е следващи. А ние имаме да се бориме с миграционна криза, Бошенген. Калин се справяше много добре. Кво му беше да отива там пред президентството? Не знам. Самия Петков, господин Петков, каза как сме го избрали, как той го интервюирал. И тогава и двамата поехме ангажимент той да стои дълго министър. Защото аз не знам кой професионалист от тези, които що годен могат да бъдат министри и познават системата, за 2 или 3 месеца ще съгласи да стане министър. След това отива на Буклука. След това отива там, където не може да си намери работа. Това е, какво да ви кажа, месомелачка за хора и техните кариери. Ние дори в заблудата си, в желанието си да си мастиме, да се карат, изключвам себе си. Ние не мислиме чисто човешки как се чувстват тези десетки, стотици ръководители по тези звена на по всеки 3-4 месеца. Аз съм за да отговоря на въпроса. Все пак изискват поздравление и президента Радев и Главчев. Че намериха сили и се надявам понеделник да има правителство.
Защото след това политическа криза ще е още по-тежка, ако и това не се случи. Хубаво е, защото аз по никакъв начин не се меся и не искам да се меся в никое служебно правителство, защото то не ме интересува. Аз искам с моите правителства, които ръководя, да поемам ангажимент пред кметовете. Включително и сега за такса смет, като ми казват какво сме сътворили и сме приели в парламента по време на сглобката, аз виждам бунтове в общините. Аз виждам хиляди незаконни сметища от това, което сме сътворили. Аз те бягам от своята отговорност, когато сме били заедно. За такса смет. Това, което е направено. Да, европейска директива е. Да, в тези държави да ползваш вода, означава да плащаш, отпадъците също, но ние все още сме най-бедната държава и много трудно биха накарали общините, хората това да го направят. И аз не бягам отговорност. Но ако не преправиме закона бързо, ще видите какво ще се случи 1 януари. Ето, кметовете сега ме занимаха. Аз ще използвам времето с колегите от ГЕРБ през този период да намеря максимално много точки за управление на страната. За да мога да предложа и да имат излъз всички партии, ако в един момент се реши да управляваме. Защото, вижте, дори слушах колегите от Да, България, мисля, че бяха вчера, но и това е без значение. Попълването на домовата книга. Избора на регулатори сега ще се превърне в заложник на избора на премиер. Говори след 2-3 месеца. Защото ако някой ми предложи вас, аз ще почне да се чудя дали не те готват при една криза за премиер. Ще кажа, а не, по-добре колегата да стане. Не го познава. Ама те не искат. Ние няма как да се разберем и за регулаторите при това положение. Или трябва да е някакъв супер тежък компромис, да се сберат група партии, включително и ние, в някаква ситуация, и да се изберат такива хора. За това като извод за кратко изявление. Поздравявам Радев, президента Радев и колегата Главчев, за това, че намериха сили, съберат и все пак да подготвят някакво решение. Второ, тъй като след връщането на мандата на госпожа Горица Кожарова, Пожарева или Кожарева? Кожарева. Не, я познавам, да ми извинявам, отнасям се с уважение. Това означава, че президента Радев има претенции към състава, а ако има и предпочитания, както тя каза, е хубаво в понеделник и Главчев и той да споделят къде са били компромисите в новия служебен кабинет. По никакъв начин предварително декларирам, ако някой се опита да казва, че ГЕРБ за друг не носи отговорност. Има каквото и да участи в подобно служебно правителство, ще протестираме. А ГЕРБ как се отнесе по темата Възраждане и тези имена, които излязоха на учителите за лъгвата и Кирил Петков в момента тук споделя, че иска да се обсъждат промени в този прословут закон за училищната пропаганда. Каква е позицията на ГЕРБ още в тези две теми? Вижте, всяка партия има тактика. Аз понеже знам, че хората единствено знаят, че ако някой може да им направи Хемус, ако някой може да им направи Търново Русе, ако някой може да им оправи всичките тези неща, е ГЕРБ. И си го промотирам. Колегите нямат идея. Нали, вътрешния министър ще го сменят, предполагам, понеделник, ще изчерпат. Те нещо трябва да сплотяват техния електорат. Едните, в случая Възраждане, правят списък, а днес е точно един такъв ден за борба с тоталитарните режими. Да си дадем сметка какво са правили. Такъв ден. И съответно господин Петков пък гледа тая маса, където особено в няколко по-големи града, да гласуват за тях. Хубавото
и на двата списъка или не списъци, е, че нито от единия, нито от другия ще зависи да могат да правят списъци след тези избори. Това е просто една агитация в момента, една пропаганда. По втория член в този закон ние също имахме много възражения в ГЕРБ. Така че при една споделена отговорност за бъдеще можем да разглеждаме както всяко едно нещо и за отпадъците, и тези закони, да търсим решения, които да правят и да дават възможност хората да се чувстват спокойни. Нито един списък ще им сработи на Възраждане, нито другия списък ще сработи. За радост българското образование, българските учители са изключително висока класа, те не се подвеждат по такива евтини, пропагандни, би ги нарекал, тези. Па да не говоря ми чисто практически, колко списъци се въдиха от тази държава през годините? Всеки, който няма какво да прави, отиде и извади някакъв списък. И мина три дена при вас шум за нищо от списъка и приключва списък. Така че двете партии си помпат по някакъв начин на електората. Нито едното, нито другото ще се случи, а за съжаление близо 1 000 000 души влизат в невъзможност най-елементарни битови нужди да покриват. Добре, кажете за това за безводието. Каква рецепта? Емил Димитров Ревизоров вчера каза вецовете да спрат да правят електроенергия, да се регламентират напояванията. Вецовете, вижте, ние до сега, понеже това са много дълги теми, ти пуснахме едно живо, за да можем всичко това, което питате, да го имате, ако ви трябва за синхроните, да го направите. Защото е много дълго, много сложно. Ще ви остава Нанков, ако искате. Мета да ви обяснява. Имаме цяла програма. Но най-добре е да го поканите Нанков в някой сутрешен блок и да развие цялата. Защото сега ще станат на парчета, па и хората не ги интересуват. Аз знам как мога да го реша, благодарение на разработените ни планове, проблема с безводието. С язовири, с смяна на тръби, с нови системи, с нови проучвания, изваждане на вода от каптажите и най-вече Дунава, която дава страхотна възможност в най-пълноводната си част. По времето, понеже знам какво ще ми питам, защо не го питам, а за тези 10 години, защо не го направя, им кажа, ще кажете, той ни направи всички пречиствателни станции. Не само по морето, и големите градове, не само за мръсна, но и за питейна вода. Милиарди вложиха и затова България е толкова чиста. Подмениха толкова водопроводи, толкова. И накрая Борисов ви остави ВИК холдинг, за да управлява този целият ресурс с 1 200 000 000 вътре, за да може сега да отидат и да направят селата това, което е необходимо. Остави 1 000 000 000 за тази отсечка. Търново-Русе, да можеше вече да е готова. И пари има, и отсечки има, нищо няма. Но това не е градивно. Аз искам пропиляното време, всички си дават сметка 4 години, да приключи с тези избори, за да можем тези неща да ги направим. Е, това искам. Това ли предлагате? За справяне с безвремето рецепта, за сядане на една маса на всички политически лидери, по теми, всички партии, по теми да... По теми, различни от вътрешния министър. Аз съм спечелил. Включително и тази тема да сложат, пак ще я решаем и винаги може да намерим по-добро решение на всеки един закон. Не затварям вратата в никоя посока. Ние сме печелили избори най-мъркобесните времена. С министър Бойко Рашков. С ала-бала с машини. С наше МВР, кавички, както господин Василев каза. Тогава сме печели. Изобщо не ме интересува кой е вътрешен министър. Вътрешния ме интересува за няколко теми. Да ми пази границата, така както трябва. От нелегалните миграции. Битовата престъпност, борбата с организираната престъпност, наркотрафик. Има точно определени задачи. Ако аз не убедя хората с моите колеги да гласуват за ГЕРБ, почне ми помогне вътрешния министър. Нищо. Както и не ми попречи вътрешния министър.
Арестуваха ни. Арестува хората ни, особено по Кърджалиско, там помните ги държаха по арестите. Могат те спрат. И сега не могат да спрат. Тут вече не са 4 дни, не са 4 месеца, не са 4 години. В нищото. Дори такива като те гледат, говоря умни хора, пътуват насам и казват, край на кръщата, те 4 години помогат сега да спора с Борисов да му кажа. Виж колко го направиха докато не имаш. Господин Борисов, да, какво в същия контекст ще призовете политическите лидери след седмите избори? Как да се държат? Как да имат така държавна синергия? Вижте, нито ми е ролята, нито имам такава роля да ги призовавам. А още повече нашите лидери в България са такива, че пази Боже да призовеш някой, че ти отговорят всичките, що ги призоваваш. Но, аз си отговарям за ГЕРБ. Искам хората чрез вас, за което ви благодаря, че сте дошли, да можем да ретранслираме това, което предлагаме. Можем да го направим, знаем да го направим. Има финансирани европейски, наши, български от бюджета. И в рамките на година, година и половина, видими ще са резултатите. Това казвам. А съвет на никого не давам. Айде, благодаря. Картинката показва, че ГЕРБ самостоятелно няма да управлява. Ами? Партньорството. Вау. Първо, аз затова използвам времето, не да ходя да викам свалете Калин Стоянов, призовах да го отстранят, не че е лош министър, не че е лош човек, създаде около себе си напрежение, което в момента не ни е нужно. И затова обикалям и обяснявам на хората, защо трябва да толкова депутати на ГЕРБ, че това да може да стане. Да ни е по-лесно да намерим споделена отговорност. Хубавото на изборите е, че народът сам решава какво да направи. Ако реши друго, пак ще говорим. Добре, благодарим.